Всяка година земеделският производител Светла Стоянова извежда опитни полета, на които тества различни препарати за растителна защита, за да избере най-ефективните продукти за своите полета. Това лято тя беше домакин на множество открити полски дни, на които представи пред свои колеги земеделски култури без болести, неприятели и плевели. Този впечатляващ ефект е постигнат благодарение на продуктите на Bayer Crop Science. Аз работя от няколко години с фирма Bayer. Опитни полета права на същата фирма. Също така ползвам в производството някои от техните препарати. Аз много добре работя с техните специалисти, с Жечо Морзов, с Ралица Янакиева. Те са много добри консултанти и съветници и прилагаме правилно препаратите в опитите и на полето в производството. Фирма Helga винаги опита да направи нещата по-добре, всяка година малко по-добре. И имат много дългогодишен опит с нашите продукти и всяка година се опитват да стигат до нови нива, до нови добиви. И мисля, че заради това ние можем да работим много добре с фирма Helga, защото наистина такъв тип клиент е много, много важен за нас. Също ние през съвместната работа с госпожа Стоянова също можем да разберем повече за нашите продукти и как работят в реалните условия. В тези, бих казала, доста тежки условия, продуктите на Bayer Crop Science се представиха безупречно и бих казала резултатите, оценката, които дадоха производителите, са наистина отлични. При пшеница Светла Стоянова използвала съвместно хербицид и фунгицид за постигането на по-голяма икономическа ефективност. Тази година направения пакет на секатори Falcon при пшеницата използвах и съм много доволна от резултата от приложението на тези два препарата. И ценово, и като действие върху културата пшеница. Тази година съм използвала и новия фунгицид на фирма Bayer Prozaro. Съм приложила в малък производствен участък и за да видя как ще се отрази, какво е действието, за да мога да го приложа в следващата година при по-големи участъци. Приложението на Прозаро в фаза изкласяване гарантира защита на цялата инвестиция, вложена в растителната защита при житните култури. Препаратът успешно контролира септория, фузариум, кафява ръжда и брашна стамана. Прозаро може да се употребява и в рапица за защита срещу икономически най-важните болести по маслодайната култура. Той е част от схемата, която Светла Стоянова избрала през тази година на своите рапични посеви. Прилагам фоликур при рапицата, протеус като инсектицид също при рапицата. Светла Стоянова уточни, че с инсектицида е провела двукратно третиране срещу рапичния цветояд. Доволна съм. Той щади пчелите, което е важно за нашия район, защото имаме много пчелари и много пчели. При царевицата през пролетта на 2012 година Светла Стоянова е приложила най-новия хербицид Мерлин Флекс, който е изчистил полетата от едногодишни житни и широколистни плевели. Той се отличава с селективност и гъвкавост на приложение поради вградение в него антидот. Аз ползвам препарата почвено, запечатвам след засяване, като той може да се приложи ранно вегетационно. Но за мен е по-важно да го приложа почвено след сеитба. По този начин си осигурявам възможност дори да има валежи, полето да ми е чисто и техниката ми да не бъде толкова натоварена. Използвайки Мерлин Флекс при царевица, си осигурявам чисти полета и високи добив, което е най-важното за един земеделски производител. Радваме се, че продукта за първа година придоби изключително голяма популярност. Много производители му се довериха и това, което споделиха с нас е, че резултатите са наистина страхотни. Това е почвен хербицид, който помага на земеделските производители да изведат борбата с плевелите на много високо ниво и наистина след което да се радват на високи добиви. Аз съм убедена в качеството, убедена съм в резултатите при
ползването на тези препарати. Вярвам във фирма Bayer. Аз съм посетила и съм видяла научно-изследователски институт, видяла съм как се работи, видяла съм заводите на фирма Bayer, така че съм убедена във всичко, което те произвеждат като качество и като ефективност. И за бъдеще ще работя с фирма Bayer.